Последно за днес. Как му ще кажа, че като моето, ама няма нищо общо. 335-ца само назадно е тук, с оригинален пакет. И вътре и вънка. Предната броня откачена, беха я залепили. Той 60 000 мили мисля, че е, казаха човека преди малко. Не мога да отворим капака, искахме да го видим всички. Бяхме тук 3 човека, седим така и гледаме като голям хам. И в крайна сметка не мога да отворим, така че няма, каквото е това е. Имаме фар, който е счупен тук, чисто нови гуми 23-та година дот. Нали няма да коментираме, че е с 19-ки. Супер ниска, ето сега виждам колко ще стане ниска, ако и набия едни 19-ки. Ама аз съм и с X-Drive, така че тук е шанс. Младо момче естествено е собственика, 9-6 набор, няколко години по-голям, 4-5 години по-голям от мен. Със здраве да си я кара, много е готина колата, чакам го да дойде, не знам дали ще имам време да го видя, дали... Това е нещо, което може да го вкараме във видеята, собственик, ако иска да се снима, да нещо такова, сега за какво ми звъните тук. Имаме генерация, дай да ви снимам генерацията, искам да ви я покажа. Имаме генерация, обаче нещо се е случило с нея. Това може... Да, нещо е станало. Много исках да чуя какъв звук ще извади това. Много исках. 335-чка и от тази страна вратата казаха, че е купена вече, имат си врата хората. Това е, че когато чакаш от Америка, примерно, мога да се оборудваш лека по лека с разни неща. Аз лично не ви го препоръчвам да си купувате предварително, защото понякога на снимките изглежда по-страшно, отколкото е и само дето може да си купите нещо. Ето. Това е нещо, което най-вероятно си е излезнало така от завода, това не е допълнителен туник. И да е допълнителен туник, е пак си е правено... Как ти го дава? М-ка да пише. Как ти го дава? Как ти го дава и това волан да го пише? Много, много добре. Тук е Рекаро салона. Салона е малко по-подобрен от моя. Нормално. Нормално. Това е като в някаква църква, батко. Тук нещо скрили ли сте? Не. Бургер няма, телефон няма. И така, човек. Благодаря ти, че беше с мен и днес. За всеки един, който е останал чак до тук, чак до края на клипа, евола ти си истински специален човек за мен. Сложете по един лайк, напишете ми едно коментарче, ако сте останали чак до тук, искам да проверя колко хора аджба стоят до края. Почти всяка вечер след 8:30 сме на живо в Twitch. Заповядайте, ако имате някакви въпроси, може да ме питате. Може да си изпратите вашите автомобили, да ги разгледаме на живо пред хората, да ги изкоментираме, да си поговорим. Line Trans и всичките данни за хората, които вкарват тези автомобили от Германия, Америка, САЩ и Канада. Също може да видите долу в описанието. Ако имате някакви въпроси, винаги съм на линия.